Ще ви покажа нещо много интересно. Ще мажем керамично покритие на пюрис върху гума. Забележете, върху гума. Да започваме. Мажеме и оставяме малко върху гумата. След това ще видим ефекта какъв е. Нещо невиждано, всеки ен показано. Така. Махаме тиксото. Помните за каква разлика иде реч. За издържливост. Ще видим. Не сме пробвали до сега. Ето как стои в момента покритието. Ще го изчакам малко. Ще го забърша. И директно ще го изпръскаме с вода. Погледнете. Преди и след. И гумата даже не мога да кажа, че е чиста. Са. Частта без керамика. Частта с керамика. Погледнете какво водоотблъскване.